Искам да кажа молитвата Отче наш. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляб от нас насъщни, дай ни днес и прости греховете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвежди в изкушение и избави ни от лукавия, защото е Твоя волята, силата и славата вовеки. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Благодаря Ти, Боже, за всичко, което си ни дал, да бъде волята Ти и мир да настъпи на земята. Нека нашите братя по кръв и по дух да ги подкрепим в този тежък момент, нашите братя руснаци, защото те отстояват мира в този момент. Русия! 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 Майка България, не зове всички за мир. Този, който не го разбира, много скоро ще го разбере. Всички империи, които са атакували България, са били разрушени. Сега ще бъде разрушена и последната. Съединените щати, заедно с НАТО, ще получат.